Да, шоу за нас! Ще кажи, идете от гей парада! Да, слушай, тук един по радиостанцията или какво? Знаеш какво каза? Добре дошли в гей парада или какво каза? Да. Такова? Да. Тук канал са качили ли? Добре дошли на гей парада! Оня вика, айде найкаме да е пък кога ще почва ти. Да, бе. Ей! Пактос, Теодор. Говорим хубав език. Момичета вика, виж какви кифли има. Марто се провече и вика, кифли! Айде, дай дрифт за нас! Защо не го снимавай като? Ай го слагам ти в YouTube. Можеш ли да ме заспасиш? Аз го слагам ти в YouTube. Още и тъпото. Дай ти. Чакай, ти го връщам.